Така, ако се появи зъл магиости като този. Зъл магиостико. Това са... Само да отбележа, че това са най-мощните карате удари. Магиоснико, как се чувствате си тази брутална война? А сега го атакувайте! Повтарям, карате снежни топки! Това е опасно! Дали той ще оцелее? Ще оцелее ли? Ще оцелее ли? Не се знае. Приближаваме малко камерата. Той падна и това ще бъде финалния рунд. 3, 2, 1, старт! Хайде, магиоснико, убий го! Давай! Сега той продължава. Извинете, сега той продължава. Удря го много силно. Какво става тук? Няма да спираме клипа. Това е незаконна война. И това беше от нас. Довиждане!